Интервю с Флоринда Донер Грау, Тайша Абелар и Керол Тикс. Въпрос. Всички вие заедно с Карлос Кастанеда сте чиракували при Дон Хуан Матос и неговата магическа група. Дълги години обаче вие пазехте анонимност. Едва напоследък решихте да разкажете за обучението си при Дон Хуан. Защо бе необходимо толкова дълго да пазите мълчание? И каква е причината за тази промяна? Отговор. Първо бихме желали да подчертаем, че всяка от нас познаваше този човек. Този, когото Карлос Кастанеда наричаше Хуан Матос, с различни имена. Мелхиор Юакуиске, Джон Мишел Абелар и Мариано Аурелиано. За да не се объркваме, винаги сме го наричали Стария Нагуал, като под стар имахме предвид не преклонната му възраст, а неговото старшинство над всички нас. И най-важното, за да го отличаваме от новия Нагуал, Карлос Кастанеда. Никой не би могъл и да помисли, че ще обсъждаме публично нашето чиракуване при Стария Нагуал. Именно поради това пазехме анонимност. Връщането на Керол Тикс през 1985 година положи начало на коренна промяна в нашите планове и цели. Тя беше наш традиционен водач по отношение на това, което за съвременния човек означава пространство и време, но за шаманите от Древно Мексико означава осъзнаване. Те планират пътешествие през нещо, което самите те наричат тъмно море на осъзнаване. Традиционно ролята на Керол Тикс се свеждаше до това да ни доведе до това сливане. Но след като се завърна, тя автоматично преобразува скромната цел на нашето частно пътешествие в много по-далечни планове. Ето защо ние решихме да сложим край на нашата анонимност и да посветим в магическите методи на шаманите от Древно Мексико останалите хора. Въпрос. Бяха ли инструкциите, които вие получавахте от Дон Хуан, аналогични на тези, които той даваше на Карлос Кастанеда? Ако не, в какво беше разликата? Как всяка от вас би могла да опише Дон Хуан и неговата мъжка и женска кохорта? Отговор. Инструкциите, които ние получавахме от Дон Хуан, не бяха аналогични на инструкциите, които получаваше от него Карлос, по простата причина, че ние сме жени. Ние имаме органи, които мъжете нямат, яйчници и матки, и те имат огромно значение. Инструкциите на Стария Нагуал се състояха само от действия. Що се касае описването на мъжката и женската кохорти, в настоящия период от нашия живот можем да кажем само едно. В тях имаше изключителни същества. Да се говори за тях като за хора от обикновения свят е равносилно на това да не се говори за тях изобщо. Единственото, което може да се каже за тях, а те бяха 16, като имаме предвид и Стария Нагуал, това е, че всички те бяха олицетворение на младостта и жизнената сила. Всички те бяха стари и в същото време не се бяха докоснали до старостта. Когато ние, без да сме в състояние да скрием изумлението и любопитството си, попитахме Стария Нагуал каква е причината за тяхната невероятна енергичност, той ни отговори, че всеки миг те изпитват подкрепата на младостта благодарение на връзката си с безкрайността. Въпрос. Докато много съвременни психолози и социолози се стремят да приравнят мъжа и жената, от вашите книги ние разбираме, че в начина на получаване на знания между мъжа и жената съществува известна разлика. Можете ли по-подробно да се спрете на този въпрос? В какво се състои основната разлика във вашия опит? Опита на жените магиосници от опита на Карлос Кастанеда? Отговор. Разликата между магиосниците мъже и магиосниците жени от школата на Стария Нагуал е най-простото нещо на Земята. Като всички останали жени на този свят, ние имаме матка. Притежаваме органи, с които мъжете не разполагат, матка и яйчници, които според учението на магиосниците ни дават възможност с лекота да проникваме в различни зони на осъзнаването. Според магиосниците във Вселената съществува някаква огромна сила. Постоянна, вечно жива сила. Тя флуктуира, но никога не се променя. Те наричат тази сила осъзнаване или тъмно море на осъзнаването. Магиосниците твърдят, че всички хора са свързани с тази сила. Точката на съединение те наричат събирателна точка.
Те също така твърдят, че благодарение на наличието на матка в нашето тяло, ние притежаваме способността да придвижваме събирателната точка в ново местоположение. Ние искаме да подчертаем, магиосниците са сигурни, че събирателната точка на всяко човешко същество е разположена на едно и също място, на 3 фута зад плешките. Магиосниците, виждащи човешкото същество като енергия, възприемат тази точка като конгломерат от енергийни полета във формата на сияйно кълбо. Магиосниците твърдят, че тъй като мъжките полови органи се намират отвън, мъжете не притежават тази способност. Ето защо би било абсурдно от страна на магиосниците да се опитват да заличат или да прикрият тези енергийни различия. Ако се имат предвид особеностите в поведението на магиосника и на магиосницата в социалната сфера, разликата ще бъде почти същата. Енергийните различия карат практикуващите мъже и жени да се държат по различен начин. За магиосниците подобни различия са допълнителни. При жените магиосници удивителната способност за придвижване на събирателната точка служи като основа за действия при мъжете магиосници, които се отличават с по-голяма издръжливост и упоритост при постигането на някаква цел. Въпрос. От вашите книги ние също така разбрахме, че Флоринда Донер Грау и Тайша Абелар олицетворяват различни категории от света на шаманите. Едната от вас е сънувач, а другата – сталкер. Това са привлекателни и екзотични термини, но хората ги бъркат и ги тълкуват по свой начин. В какво се състои истинското значение на подобна класификация? Когато настъпи време за действие, какво означава това? Че Флоринда Донер Грау е сънувач, а Тайша Абелар – сталкер? Отговор. Това също е преждевременен въпрос. Разликата е явна, тъй като тя е следствие от енергията, свойствена за всяка от нас. Флоринда Донер Грау е сънувач, тъй като притежава невероятна способност да придвижва събирателната точка. Според учението на магиосниците по време на преместване на събирателната точка, която е и нашата точка на съединение с тъмното море на осъзнаването, започва да се формира нов конгломерат от енергийни полета. Конгломератът в много отношения е аналогичен на този, с който сме свикнали, но се различава от него в достатъчна степен, за да гарантира постигането на друг свят. Свят, който не прилича на обикновения ни живот. Дарът на Тайша Абелар като сталкер се състои в това, че тя е способна да фиксира събирателната точка в ново местоположение, там където тя се е придвижила. Без способност за фиксиране на събирателната точка, постигането на друг свят е мимолетно. То напомня ефекта, предизвикан от определени халюциногенни наркотици, изобилие от нахлуващи образи без ритъм и смисъл. Магиосниците са уверени, че придвижването на събирателната точка в следствие на употреба на халюциногенни наркотици има доста хаотичен и временен характер. Въпрос. Във вашите последни книги «Живот в сънуването» и «Магическият преход» вие говорите за личния си опит, с който е трудно човек да се съгласи. Навлизане в други светове, пътешествия в неизвестното, влизане в контакт с неорганични същества – всичко това изглежда неприемливо за разума. Безусловно, ние сме склонни или да се откажем да вярваме на подобни истории, или да ви почитаме като същества, които се намират от другата страна на доброто и злото, същества, които не се поддават на болестите, старостта и дори смъртта. Каква е всекидневната реалност на жените магиосници? И доколко животът в хронологичното време отговаря на живота в магическото време? Отговор. Въпросът ви, мис Лабарта, ми се струва малко абстрактен и странен. Извинете ни за откровеността. Ние изобщо не сме интелектуалки и в никаква степен не сме способни да участваме в упражнения, при които интелектът си играе с думи, които в действителност са безмислени. Никой от нас при никакви обстоятелства не се е намирал от другата страна на доброто и злото, болестта и старостта. На нас ни се случи нещо друго. Старият Нагуал ни беше убедил, че съществуват две категории човешки същества. По-голяма част от нас, хората, спада към онази категория, която магиосниците доста пренебрежително наричат «бързаме да добавим от наше име
безсмъртни. В кавички. Към другата категория се отнасят тези, които се стягат да умрат. Старият Нагуал ни казваше, че ние, подобно на безсмъртните същества, никога не приемаме смъртта като точка на отчитане и затова си позволяваме невъобразимият разкош да прекараме живота си в разговори, описания, полемики, съгласие и несъгласие. Другата категория е категорията на магьосниците или съществата, които се стягат да умрат, които по никое време и при никакви обстоятелства не могат да си позволят разкоша да правят интелектуални изявления. Дори и да сме нещо, ние сме същества без никакво значение. Дори и да притежаваме нещо, то това е убеждението, че ни е съдено веднъж да умрем и да се изправим пред безкрайността. Нашата подготовка е най-лесното нещо на този свят. 24 часа в денонощието ние се подготвяме за среща с безкрайността. Старият Нагуал успя да ни освободи от тази идиотска мисъл за собственото ни безсмъртие и нашето безразличие към живота. И той ни убеди, че като същества, които трябва да умрат, ние можем да разширяваме своите възможности в живота. Магиосниците се придържат към мнението, че човешките същества са магически същества, способни на потресаващи постъпки и постижения. Щом са успели бързо да се откажат от идеологията, превръщаща ги в обикновени човешки същества. Всъщност, нашите разкази представляват феноменологични описания на чудеса на постижението, на които са способни всички, особено жените. Тези чудеса, за които ние често не се досещаме поради навика за саморефлексия. Магиосниците твърдят, че единственото нещо, което действително съществува за нас, човешките същества, това е на мен и мен. Само на мен и мен. При тези обстоятелства за нас става възможно само това, което касае мен. Съответно, мен ме касае само собственото ми аз. И това води само до недоволство и ярост. Въпрос. Карлос Кастанеда е новият Нагуал. Какво означава това за вас, жените, а също така и за женските кохорти? Възможно ли е жена да стане Нагуал? Отговор. За нас всичко това означава, че Карлос Кастанеда е наш съветник, наш повереник, който знае къде се подписват документите, които се отнасят до безкрайността. Той е наш официален консултант по въпросите, засягащи безкрайността. Разбира се, че жена може да прави същите неща, но, както казват магиосниците, ако можеш да свършиш нещо, докато си лежиш в леглото, защо е необходимо да ставаш? Това е неблагодарна работа, да бъдеш съветник за неща от подобно естество. Старият Нагуал често се шегуваше по този повод, като казваше, че да си Нагуал е все едно да си слуга. Дявол да го вземе, Джеймс, я иди до кухнята да донесеш солта. Прекалено съм уморен, за да стана. И разбира се, Джеймс трябва да стане, да отиде до кухнята и да донесе солта. Въпрос. Физическото присъствие на учителя не е задължително, но то много помага. Вие получавате непосредствени наставления от Дон Хуан и групата му, които ви напътстват в света на шаманството. Наистина ли смятате, че този свят е достъпен за всеки, дори за този, който няма личен учител? Отговор. Мнението, че е необходимо да имаш учител, е своего рода заблуда. Старият Нагуал ни помогна да се отървем от доминирането на мен. Със своите шеги и невероятното си чувство за хумор той успяваше да ни накара да се посмеем над самите себе си. В това отношение ние сме твърдо убедени, че промените са възможни за всеки. Вие можете да се промените подобно на нас, като практикувате тенсекрити и няма да усетите необходимостта от личен учител. Старият Нагуал никога не беше заинтересован да предава на другите своите знания. Той никога не е бил нито учител, нито гуру и никога не си е помислял за подобно нещо. Старият Нагуал искаше да увековечи своята линия. Като лично ни насочваше, той ни внушаваше всички предпоставки за магията, които биха ни позволили да станем продължители на неговата линия. Той се надяваше, че един ден ние ще направим същото. Обстоятелства, които не зависят нито от него, нито от нашата воля, пречат за продължаването на неговата линия. Имайки предвид, че ние не можем да продължим да изпълняваме традиционната функция за продължаване на линията на магиосниците,
Ние искаме да направим това знание достъпно за всеки. Тъй като хората, които практикуват тенсегрити, съвсем не са призвани да продължат линията на шамана, те имат възможност да постигнат това, което и ние, само че по друг път. Въпрос. Възможността за алтернативна форма на смъртта е един от най-поразителните моменти от учението на Дон Хуан. Според вас, той и групата му са постигнали тази алтернативна смърт. Какво е вашето собствено тълкуване на тяхното изчезване по време на трансформацията им в осъзнаване? Отговор. Това е въпрос, който само изглежда лесен. В действителност е много трудно да му се даде отговор. Ние сме практици на учението на стария Нагуал. И ни се струва, че вие поставяте своя въпрос в психологически разрез, като желаете да получите обяснение, подобно на тези, които дава съвременната наука. За съжаление, ние не можем да отговорим от друга позиция, освен от тази, в която се намираме. Старият Нагуал и неговите съратници умряха от алтернативна смърт, която е възможна за всеки от нас, ако притежаваме необходимата дисциплина. Единственото, което можем да ви съобщим е, че старият Нагуал и хората му изживяха живота си майсторски. Под това ние подразбираме тяхната отговорност за всяко свое действие, дори и за най-незначителното, тъй като те напълно са съзнавали постъпките си. При тези условия да умреш от алтернативна смърт не изглежда като нещо, което не може да се сбъдне. Въпрос. Чувствате ли, че сте готови да извършите този последен скок? Какво от това, което смятате за безлично, студено и хищно, очаквате да срещнете в онази вселена? Отговор. Ние разчитаме да водим безкрайна битка и да получим възможността да видим безкрайността в продължение на следващия милиард или 5 милиарда години. Въпрос. Някои читатели на литературните трудове на Карл Кастанеда го упрекват, че той би могъл да прояви по-силна духовност при писането на книгите, тъй като той никога не е употребявал думи като любов. Действително ли света на война е толкова студен? Вие изпитвате ли човешки емоции? Или, вероятно, придавате на чувствата друго значение? Отговор. Да, ние им придаваме друго значение и никога не употребяваме думи като любов или духовност, тъй като старият Нагуал ни убеди, че това са само празни концепции. Не самите любов и духовност, а употребата на тези думи. Той се придържаше към следната аргументация. Ако ние действително се смятаме за безсмъртни същества, можещи да си позволят разкоша да живеят сред гигантски противоречия и безграничен егоизъм, ако всичко, което има значение за нас, е незабавното възнаграждение, как можем да направим любовта и духовността истински? За стария Нагуал тези концепции представляваха напразни, безжизнени думи, които не бе готов да претвори в живота нито един човек. Той казваше, че всеки път, когато се сблъскваме с подобни противоречия, ние ги разрешаваме, като заявяваме, че сме само слаби човешки същества. Старият Нагуал ни казваше, че по правило ние никога не сме се учили да обичаме. Ние сме се научили само да изпитваме благодарни емоции, отнасящи се изключително към персоналното аз. Безкрайността е възвишена и безмилостна, казваше той, и в нея няма място за лъжливи концепции, независимо от това колко приятни могат да ни се сторят те. Въпрос. Създава се впечатлението, че възможността за разширяване на нашите способности за постижение се намира в пряка зависимост от количеството енергия, която владеем, а енергията на съвременните хора е крайно скъдна. Кое може да стане предпоставка за силна енергия? Това достъпно ли е за семейния човек, който всеки ден трябва да ходи на работа и пълноценно да участва в обществения живот? И какво можете да кажете за целибата като средство за съхраняване на енергията? Пояснявам, целибат е форма на аскетизъм, свързана с сексуално въздържание и безбрачие. Тези моменти от вашите книги изглеждат най-противоречиви. Отговор. Старият Нагуал каза, че целибатът е желателен за повечето от нас, но не по морални причини, а тъй като нямаме достатъчно енергия. Той ни доказа, че повечето от нас са били заченати от хора отдавна уморени от брачния живот.
Като магиосник практик, старият Наглал се отнасяше към зачатието като към акт с извънредно значение. Той казваше, че ако в момента на зачеването майката не е успяла да изпита оргазъм, се е получило скучно зачатие. Човек, роден при тези обстоятелства, не притежава енергия. На такива хора старият Наглал им препоръчваше целибат. Като средство за натрупване на енергия, той също така препоръчваше отказ от такива водещи към хаос стереотипи на поведение, като непрекъснатите романтични приключения, презентацията и защитата на собственото аз във всекидневния живот, прекалената привързаност към установен порядък и най-важното – огромната и настоятелна загриженост за собствената си персона. Когато му се отдаде да постигне всичко това, всеки от нас получава енергия за по-разумно използване на пространството, времето и социалния порядък. Въпрос. Магическите пасове тенсегрити, на които придавате такова голямо значение, са вашият последен дар за всички, които се интересуват от света на Хуан Матос. Какво могат да получат от тенсегрити всички, които го практикуват? Може ли тя да се сравни с някои други физически дисциплини или си има свой собствен характер? Отговор. Тенсегрити носи на всички, които я практикуват, енергия. Разликата между тенсегрити и който и да е друг вид физически упражнения се състои в това, че намерението на тенсегрити е нещо, продиктувано от шаманите на Древно Мексико. Това намерение е освобождаване на съществото, което трябва да умре. Въпрос. От какви мотиви се водите, когато разпространявате знания в толкова големи мащаби посредством публични семинари? Смятате ли, че такива многолюдни събрания, на които е необходимо да се задвижат комерциални средства, могат да помогнат на човек, който действително желае да постигне индивидуални промени? Отговор. Напливът от широки маси практикуващи тенсегрити беше неочакван и за нас. Старият Наглал не ни беше говорил за подобна възможност, тъй като самият той никога не е бил свидетел на подобно явление. Интересът, проявен от масите към практиката, придава на тенсегрити обща цел и стимулира индивидуалните постижения на практиците, които, както ни се струва, бяха невъзможни в временния мащаб, в който протичат семинарите. Въпрос. Твърдите, че вие завършвате линията на Дон Хуан и че правите нови неща, които никога не са извършвали шаманите предшественици. Възможно е пористите да ви упрекнат, че не сте били верни на оригиналните учения. Отдалечили сте се в някаква степен от шаманската традиция, на която ви е обучавал Дон Хуан. И каква е новата насока във вашата работа? Отговор. Дори в минимална степен не сме се отдалечили от учението на стария Наглал. Той ни завеща да завършим линията му, като закопчаем златната тока, и ние се опитваме да направим именно това. За нас семинарите са единственият начин да се приближим до вас и да привлечем вниманието ви. Карлос Кастанеда обучаваше на тенсегрити всеки, който идваше при него в продължение на 10 години. Той даваше уроци, четеше лекции на всички, които имаха нужда от това. Но единственото, което той постигна, бе да осигури речниковия фонд на всички, които решиха да градят кариера, като експлоатираха образа на Карлос Кастанеда.